Непал. Провокация към затвореното ни в източноевропейски стандарт мислене, пътуване към екзотиката на изтока или изпитанието на високата непозната планина. Непал е вълшебна страна. Не те оставя безразличен. Можеш да си ужасен от мизерията или смазан от неповторимия пейзаж, но не и чужд. Един път прекрачил границата, ставаш част от магията. Знаех, че това е една от най-бедните страни на света, че има територия близка до България – 141 000 квадратни километра, а населението е 3 пъти повече – 24 милиона. Непал – това са Хималаите, снежната планина, както звучи в превод от непалски името. Тук се намират 8 от общо 14-те 8000-ници в света, но също почти 9000-ния Чомолунгма – мечта за хиляди алпинисти. Всяка среща с Хималаите започва от столицата на Непал и международното летище, намиращи се на незначителните тук 1300 метра над морското равнище. Макар и да идваме от не до там богата страна като България, шокът е неизбежен. Тълпи от зле облечени хора, безпорядък, прашни неасфалтирани улици, рояк от непрекъснато клаксониращи автомобили. Трудно е да се влюбиш от пръв поглед. В туристическия квартал Тамел хотелът е повече от скромен, но атмосферата на търговската улица – космополитна. Пазарът – шумен, завладяваш, пъстър, с цветовете на покривки, облекала, ритуални маски. Безброй туристически агенции ти обещават приключения. Хигиената на уличните търговци на лакомства ни смайва. Дори и непредупреден за дебнещите бактериални опасности, едва ли ще посегнеш към местните лакомства. А над всичко се носи музиката за медитация. Непал е страна с древна култура и история. Тук на 4 май преди 2500 години се е родил Буда. А също архитектът построил символа на изтока – пагодата. В долината на Катманду от ЮНЕСКО са открили и защитили над 300 културни паметника, дворци и древни храмове. Тук живее и единствената в света жива богиня – Кумари. Малкото момиченце се избира от средите на едно от племената, населяващи Непал. Да си Кумари е висока чест. Момиченцето на 4-5 години трябва да премине през редица изпитания, а след избирането живее затворено, обградено от прислуга и пазачи до момента, в който поради травма или естественото й превръщане в жена, от тялото й потече кръв. Тогава идва ред на следващата Кумари. А бившата животът обрича на огорчения. Кумари рядко се женят, защото хората вярват, че над тях тегне проклятие. И ако свържеш живота си с живата богиня, няма да постигнеш любов и семейно щастие. Кумари има няколко резиденции, но основната е в историческия център на Катманду – Дарбар Скуар. Тук чужденецът може да задоволи любопитството си и да я види, като остави няколко рупии върху специална маса в центъра на вътрешния двор и извика името й под прозорците й, но никой няма право да я снима. Непалците имат странно за нас, европейците, пренебрежение към материалните ценности. Те вярват, че не материалното, а пътят, усилието за постигане на съвършенство ни възвисява. Животът за тях е безкрайен низ от прераждания, които носят мъки. Щастието е кратко, а страхът от смъртта
и негативното прераждане неизбежни. Хиндуизмът е основна религия за 90% от непалците. Това е религия с над 300 бога. Но в Непал спокойно съжителстват още 5% будисти, а също изповядващи исляма и християнството. Сваян Буднат, Маймунския храм, най-старият, построен преди 2000 години будистки храм, почитан от целия източен свят. Издигнат на висок хълм, предлагаш прекрасна гледка към града, днес той се счита за символ на Катманду. Още един будистки монумент е със световна известност. Най-голямата за целия изток – Ступа Буда. Докосването до огромните барабани може да донесе изцеление на тялото и душата. За будизма молитвата се изразява в търсене на непрекъснатото движение. Развятите от вятъра знаменца, изпъстрени с будистки молитви, непрекъснато въртящите се барабанчета, ни приближават до съвършенството и Бога. Прекрасните древни столици на Непал, Бхактапур и Патан, чието най-ранни постройки датират от 14 век, днес са практически след из Катманду. Червената тухла, застилаща не само вътрешните дворчета, но също тротуарите и улиците, заедно с ювелирните дърворезби, показват, че Непал е имал и по-добри времена, и по-изящно градоустройство от съвременното. Днес обаче те просто са място, където местните хора най-лесно се възползват от наивитета и страстта на западняците към източните сувенири. Трудно е обаче да устоиш на усмивката и благоразположението на тези хора. Дори когато искат да припечелят нещо, те изглеждат искрени и наивни като деца. Еротиката на изтока. Този храм с еротичните статуи се намира в Бхактапур. То е поредното доказателство за разликата в източното и западното светоусещане. Тук на показ е всичко, защото източните хора вярват, че физическата любов е част от природата ни. Природа, която ние западняците забулваме отчаяно в религиозни догми, фалшив морал или просто пари. Тук нещата са прости и истински, откакто свят светува. Един естествен цикъл, безкрайен кръговрат ни води през раждането, любовта, сътворението и смъртта. В Непал, подобно на повечето страни от изтока, се практикува погребалното изгаряне. То също е публично на специално пригодени места. Най-известното посещаваме още на втория ден от пристигането ни – Пашупатинат. Вглеждането в погребалния ритуал показва, че традицията не е толкова далеч от нашата. Макар да изгарят мъртвите, хората от изтока вярват, че заедно с праха и душите им остават свещената река. Отдавайки почит на близките си, те даряват на реката най-ценното – храната, която ни дава живот. От долното течение на Марсиан ди Кола започва същинската част на нашето пътешествие. Навлизайки в планината, мизерията престава да ни дразни. В средата на април, тук на 800 метра височина, температурите са тропически – 30-35 градуса. Влажността на въздуха е висока. Пътеката, по която се движим, всъщност е транспортен коридор, свързващ провинциите. Територията на Непал над 80% е заета от планини, при това с огромна височина – над 3000 метра. Макар тропическия климат и високата влажност да позволяват растителност и отглеждане на култури на височина, която би била немислима в Европа, населението предпочита оскъдните равнини, където живота изглежда по-лесен, въпреки пренаселването. В
планината става дума за оцеляване. Нивичките са подредени ювелирно. Трудно е да повярваш, че най-често пръста за тях е носена на гръб, както и повечето стоки. Мулетата са основно транспортно средство. На гърба си те пренасят не само необходимото за местните обитатели на планината, но и капризите на чуждестранните посетители – кока-кола, бира, нескафе и всичко останало, което осигурява комфорта ни по време на трек. Ние също имаме помощници. Двама от нашите носачи са от прочутото племе на шерпите, обитаващо района около Еверест. Обслужването на туристи е една от малкото възможности да си докараш доход в тази лишена от природни ресурси, неразвита икономически страна. За 9 дни изкачване телата ни свикват с ежедневното натоварване. Дисциплината е желязна. Кой казва, че жените не ставали за войници? Всяка сутрин в 5, с неизменното "Ставайте, братя", Евгений, нашият водач, ни вдига на крак. В 6 вече сме стегнали багажа в чохли, за да е удобен за носене от шерпите, и поемаме. Групата ни е почти изцяло дамска. 7 представителки на нежния пол. Освен мен, тук са Катя, Руми, Нина, Деси, Мариела и Галя. Водачът Евгений Динчев, посещаваш за 9-ти път Непал, и съпругът ми Мишо разнообразяват компанията. Вървим по 8 до 10 часа дневно. За 9 дни почти ежедневно сменяме климатичните зони. В ниските части около Марсиан ди Кола растат характерните за родния ми град Варна албиции, но също цели плантации от рододендронови гори. Водата е в изобилие, но в тези буйни и студени води риба няма. Към умората привикваме още в първите дни. Постепенно се превръща в ежедневие, да не кажа необходимост. Вечер сме край огъня, глътка местно уиски, Еверест връща силите ни. Тал на непалски означава езеро. Тук буйната, иначе Марсиан ди Кола, наистина се превръща в спокойно езеро. Трудно е да повярваш, че става дума за същата река по поречието, на която вървим трети ден. Гледката към кукленски изрисуваните къщи ни порази още предната вечер. Но дъжда и задължението да вървим безспирно не ни дават много шанс да се насладим на това райско кътче, сгушено сред стръмни зъбери и изумителни водопади. На 4-тия ден от прехода виждаме първите истински върхове. На тази височина живеят много тибетци. Те са привикнали към трудните условия и се заселват тук след китайската окупация на Тибет от 1949. Хората са любезни, мили и много работливи. Тибетците са будисти. От тук нататък ни съпровождат будистките символи. Стени с барабанчета, вещи с от вятъра знаменца, чортени с изписани молитви. С будистки молитвени текстове. За 4-тия ден от нашия трип на около 2500 метра виждаме първия сняг. Пейзажът напомня Родопите, а на височина от около 2800 метра се открива прекрасна гледка към Манаслу и пик 29. Писанг е типично тибетско селище с характерните за планината строителни материали, дърво и камък. От превала Городана, 3200 метра, се открива гледка към летището Хумде, обслужващо регионалния център Мананг. Хималаите са голямото богатство на Непал, но и основната пречка за съвременното му развитие. Липсват пътни артерии. Въздушният транспорт частично компенсира дефицита от комуникации. Над 35 летища обслужват не само туристите, но и икономически обмен между регионите.
На височина от 3400 метра пейзажът става напълно пустинен. Колкото по-нависоко се изкачваме в масива Анапурна, толкова повече обслужването, предназначено изключително за туристи, се доближава до западните стандарти. В Мананг не липсват уютни ресторанчета, предлагащи изцяло европейска кухня. Да покажа на приятелите си, защото всички мислят, че тук е ужас, нали? Не може да се яде. Тук обаче усещанията ни рязко се променят. Учим се да дишаме, ходим, спим в разредения въздух. Това е все по-трудно. Страдаме от задух или свръхвъзбуда, вечер се оплакваме от сърцебиене. Малките изкачвания изглеждат непосилни, мъчителни, но всичко това няма значение. Близо сме до целта. Евгений ни подготвя системно с напътствието. По-добре тук да ви е трудно, отколкото горе. На Турункла, най-високата точка на прехода. Превала между двата върха Якаваканг и Катумканг. В подножието му на 4450 метра нощуваме за последно преди атаката на превала. Тук са се погрижили за всичко. И за отоплена с електричество дневна, и за вкусна храна, сателитен телефон, но най-вече за предотвратяване на опасните инциденти. Хималаите и Непал, макар и непознати за българина, са световно средище на любителите на приключения и източната екзотика. Евгений казва, и не без основание, че тази страна е провалила не една кариера. Идваш, влюбваш се, отказваш се от западните представи за успех и преследване на материалното. Ставаш част от величието на планината. Тук идват много млади хора, често на своя глава, без водачи, происшествия не липсват. Ако не е аклиматизиран за спиш на подобна височина, можеш да се събудиш с тежко повръщане и подуване. Може да се стигне до белодробен или мозъчен оток, а оттам и до смърт. В помощ на туристите на Турунг Педи са поставени барокамери. Има и хеликоптерна площадка за оказване на спешна помощ. Турунг Педи, 750 метра. Там в далечината трябва да питам кои са тия върхове. На 8-я ден покоряваме символично височината на Монблан. Тук в Хималаите това е просто един незначителен, безименен връх. 4850 метра. Нашето тръгване покоряваме Монблан. Символично. Тръгваме в 4 сутринта. В тази част на денонощието времето е най-спокойно. Не поднася изненади. Освен това ни предстои дълъг преход. От 4450 метра ще се изкачим до 5416, превала Турункла, и ще слезем до 3640 метра. Ето го речи слънцето. Първите отразени лъчи на слънцето ни даряват най-приказната гледка, която съм виждала някога. Отдясно наляво това са върховете на Кангапурна, Анапурна 3, 4 и 2. 8000 Анапурна не се вижда от тази страна. Температурата е около -5. Във високата част, над 5000 метра, трябва да се борим с вятъра, но най-вече с недостига на кислород. Всяка крачка започва да ми изглежда безкрайно трудна. Страдам от главоболие. Вървим към превала бавно, подчинени на ритъма на групата. Точно в 9:45 сме на най-високата точка. Мира Янова на върха на Турункла. Страхотна. Ето Добре дошла. нашия водач Евгений. Ето е Галя от фирмата. Всички са щастливи. Местното сдружение присъства тук в цялата цигания с пълния си ръст. Чакай сега да видим отзад баирите на Хималаите. Тая ракия вече се нарича Турунг Пас Лисичаров. На здраве, дружина! На здраве! Сега колко девет? Девет дена я нося! Там се виждат. Мога обаче
Големите планини. Страхотно! От другата страна ни смайва величието на Даулагири Химал. Виждат се планинските очертания на затвореното кралство Мустанг, а в ниското ни очаква гигантското ждрело на Кали Гандаки. Пространството ни смайва. Катето възкликва: "Погледни откъде Рьорих е взел пейзажите си." Това е най-дълбокото речно корито в света. От двете му страни се възвисяват 8000-ните Даулагири и Анапурна. Движим се по древния път, свързвал от векове Индия и Китай. И още незабравими гледки. От тази страна можем да се наслаждаваме на Нилгири. Преведено на непалски "Три братя". Така се нарича този тривръх седемхилядник. Но тук са и удивителния Фенг и Токуче. И още красоти. Минаваме през страната на такалите, най-чистото и подредено племе в Непал. Марфа не само блести от чистота. Споменът за романтичните улички, напомнящи грачета в средновековна Европа, прекрасният манастир, дълго ще ни връщат отново и отново тук. Уморени и вдъхновени след 14-дневен преход, от Бени Базар поемаме вече с автобус към ново емоционално преживяване. Езерото Фева, любимото място на хипитата през 70-те години. Не само ние се радваме на възможността най-после да седнем в превозно средство. Водачът на нашите носа